Русенци се вдигнаха на пореден протест за да защитят правото си да дишат чист въздух и децата им да растат здрави. Техните действия бяха провокирани от множеството на последък случаи на задушливи миризми, носещи се изграда обикновено в часовете след полунощ. Малко след 10 часа в събота протестиращите се събраха при кръговото кръстовище на ГКПП Дунав мост и затвориха движението. Намеренията им бяха да го блокират до 13 часа, но заради да натрупалите се за час и половина огромни опашки от автомобили, взеха решение да се отдръпнат по-рано. Много от протестиращите бяха облечени в черни дрехи в памет на заболелите и починали от мръсния въздух техни съграждани. Издигнати бяха плакати с надписи Руса иска да диша. въздух Убива, спрете обгазяването. Сред събралите се при Кръговото кръстовище хора можеха да се видят и майки с малки деца. Организаторите на протеста бяха призовали към тях да се присъединят кметът на Русе, представители на РИОСВ, на политическите сили, за да се объединят всички и да потърсят заедно решение за екологичните проблеми на града. Русенци години наред търпят индустриално обгазяване. Пречиствателните станции на предприятията трябва да бъдат ревизирани, да не се допуска на принцип на проветрението, отровните вещества да излизат навън и да се носят из целия град, а ние вечер да си затваряме прозорците, казаха протестиращите. За последните пет години в Русе е имало около 15 протеста за чист въздух, припомни един от организаторите на проявата.